Ако можете да стопите мазнини в която и да е част на тялото, къде бихте искали да са? Около корема, разбира се. На корема. Тук. Преди няколко седмици празнувах 50-тия си рожден ден. Искам нещо, което да ми помогне за това. Искам да го няма. Не е за вярване. Погледнете. Мигновено чудо. Невероятно е. Не мога да му се начудя. Свивам се в талията. Изчезват сантиметри. Няма лъжа. Мазнините изчезват. Това, което ще видите, е научен пробив, насочен към корема, който топи мазнините толкова ефективно, че ще се чудите дали наистина е възможно. Не сте гледали подобно предаване? Безплатени водещи, безплатени модели, нито платени актьори, само реални хора с реални резултати. Не съм актриса на хонорар. Аз съм работеща майка с две деца на 2 и 4 години. Това са снимките ми преди. Не знам, и на мен не ми се вярва, но така изглеждах преди. А тези са от сега. Резултатите са абсолютно реални. Това съм аз. Какво е това чудо топящо мазнини? Системата за отслабване Тамитък с революционния колан Тамитък, който премахва сантиметри и топи мазнините от корема всеки път, когато го носите. Най-хубавото е, че скоростното чудо топящо мазнините действа, дори ако носите колана два пъти на ден само за по 10 минути. Не се заблуждавайте, Тамитък не е коригиращо бельо. Другите продукти само прикриват тлъстините, докато не ги свалите. Уникалният 10-минутен метод на Тамитък стартира верижна реакция за топене на мазнини, сякаш сте щракнали копче, което постига ефекта на доминото и мазнините продължават да се топят дълго след като сте свалили колана. Вижте как термовизуалните снимки улавят ефекта. Правят се измервания преди колана Тамитък. После прилагат иновативния 10-минутен метод Тамитък и веднага след свалянето на колана отново измерват температурата. Стойностите са същите, но вижте как във времето температурата започва да се покачва. И това продължава повече от 3 часа. Разликата е само няколко градуса, затова е комфортна и незабележима за повечето хора. След като свалите колана, той постепенно топи мазнините, докато вие правите обичайното. Почивате си, четете, работите в офиса или просто гледате телевизия. 10-минутният метод на Тамитък е толкова лесен за изпълнение. Системата е от 3 части и включва колана Тамитък, крема с патентована технология и видео с инструкции как да използвате Тамитък. Нанесете крема за увеличаване на телесната температура. Сложете колана Тамитък. Стойте изправени 2 минути и правете коремни контракции, за да активирате термалния ефект за горене на мазнините. После носете колана още 8 минути, докато си почивате или правите нещо друго. Като минат 10 минути, може да свалите колана, а верижната реакция за топене на мазнини е задействана и продължава няколко часа, докато вършите обичайното и дори няма нужда да променяте начина си на живот. Зарадвах се, че няма да се налага да променям начина си на живот и реших, че това ще бъде истинският тест. След първата седмица се виждаше, че наистина съм отслабнала. Не съм променила нищо в ежедневието си. Сега е чудесно, като погледна надолу. Коремът ми е доста прибран и плосък. Много е лесно. Отнема само 10 минути. Като го видях, си казах, че е прекалено хубаво, за да е истина. Нямаше начин. Как може да си сложиш това малко нещо с този крем и да има промяна, без да правиш нещо друго? Но наистина не съм променила нищо. Храненето ми е същото, както и всичко друго. Тамитък свива корема ви, без да променя ежедневието ви. А ако обичате да спортувате, употребата на системата Тамитък прави редовните упражнения 4 пъти по-ефективни в изгарянето на мазнините от корема. И понеже Тамитък задейства верижна реакция за горене на мазнини, няма нужда да го носите, докато спортувате. Сутринта може да използвате 10-минутния метод Тамитък и след това да спортувате по всяко време на деня, когато решите. А методът Тамитък ще продължи да ускорява резултатите. Преди колана Тамитък тренирах може би 4-5 пъти седмично и буквално не виждах никакви резултати. А сега коремът ми е много по-плосък. Седмица след седмица разликата се усеща по дрехите. Системата Тамитък работи и е насочена към мазнините в коремната област. При мен наистина се получи. Коланът Тамитък е изработен от мека, гъвкава материя с авангардна технология, която осигурява комфортна компресия и прибира корема.
първите 10 дни, докато топите мазнините, може да носите колана само 10 минути и да го сваляте. Или да продължите да го носите под дрехите си за постигане на мигновен по-слаб вид. Изглаждане на всички несъвършенства, прибиране на корема и свиване на талията. Така моментално придобивате самочувствие, докато сантиметрите отдолу постепенно се топят. С системата Чудо Там и Тък за ефективно отслабване получавате всичко нужно за намаляване на обиколката на талията. Системата включва революционния колан Там и Тък, предлагащ се в три размера, така че да пасне идеално както на малки, така и на големи коремчета. Просто кажете на нашите оператори кой размер блуза, панталон или рокля носите и те ще съдействат в избора на правилния за вас размер. Получавате и крема за увеличаване на телесната температура, достатъчен за цели 30 дни, както и видео с инструкции как да използвате Там и Тък. Включително упражненията за двуминутно стягане на корема, които активират термичния процес за изгаряне на мазнини. Освен това получавате и бързия наръчник, вие решавате как. Сега е ваш ред да изберете. Искате мигновено отслабване? Не искате да променяте ежедневието си и да тренирате или искате да комбинирате Там и Тък с тренировъчна програма за 4 пъти по-резултат на тренировка? Обадете ни се сега, защото може да получите своята система Там и Тък на достъпната цена от 109 лева. Поръчайте онлайн на tvbutik.bg, вашият помощник в стопяването на коремните мазнини на достъпната цена от 109 лева. Ще стопите мазнините и коремът ви ще се свие. Обадете се и поръчайте сега. Очакваме ви! Още ли се чудите дали системата Там и Тък ще стопи мазнините на корема ви? Помолихме два медицински университета да направят независими тестове. За измерване на коремните мазнини те използваха авангардна ултразвукова образна диагностика и документираха дебелината на подкожните мазнини. Погледнете тези снимки, които показват значителното намаляване на мастния слой след използването на системата Там и Тък. Още по-забележително е, че в началото на медицинските изследвания участниците бяха изрично инструктирани да не променят начина си на живот, без допълнителни диети и спорт. Дори и без тях те стопиха мазнини и сантиметри от талията си. Напълно шокирана съм колко добре подейства. През това време не съм променяла нищо в ежедневието си. Продължих да се храня както обикновено, два пъти на ден нанасях крема, а после си слагах колана. Правех контракциите. Не съм предприемала нищо, което да предизвика премахване на сантиметри от талията. Работи. Този продукт работи. А сега да разберем как Там и Тък действа в съчетание със спорт. Наскоро в независимо университетско проучване две групи участници следваха една и съща диета и спортна програма. Единствената разлика беше, че едната група използваше 10-минутният метод Там и Тък два пъти на ден. Като измериха коремчетата, групата с Там и Тък беше стопила 2 до 4 пъти повече коремни мазнини в сравнение с групата, която само спортуваше. А и не се налагаше да носят колана по време на тренировките, защото 10-минутният метод задейства верижна реакция за горене на мазнини, която продължава да работи и след свалянето му. Определено работи. Когато започнах за пръв път, имах бирено коремче и бях много отпуснат. Знаех, че трябва да направя нещо. Със системата Там и Тък свалих сантиметри още първата седмица. Всеки ден виждах как се вталявам все повече. Мазнините определено изчезнаха. Наистина е насочена към областта на корема. Преди програмата Там и Тък, коремът ми беше доста стегнат, но след нея имам много по-изпъкнали и стегнати мускули. Виждам как се промени коремният ми релеф, много повече, отколкото съм очаквал. Там и Тък е много просто нещо. Нанасите си крема два пъти на ден, слагате си колана и правите упражненията за стягане на мускулите. Носите колана поне 10 минути. Не съм имал подобни резултати само от упражнения, каквито постигнах с програмата Там и Тък. Това са абсолютно реални сантиметри и вече ги няма. И докато мазнините се топят, искате ли веднага да облечете по-малък размер дрехи? Заведохме жени на пазар и ги помолихме да изберат дрехи с един размер по-малки от техния. О, това ми е като втора кожа. Материята много ми харесва. Но не мога да я нося, защото ми подчертава всяко несъвършенство. Те наистина харесаха тези дрехи, но никога не биха ги купили, защото просто не им стоят добре. Не бих си купила тази блуза. Не заради цвета, а защото ми е тясна. Тогава им дадохме колана Там и Тък. Много по-добре. Прибира всички несъвършенства. Вече нямам изпъкнали части отпред и отзад. Това вече е друго нещо. Влюбена съм в този Там и Тък. Изглажда всичко за секунда. Много е удобен.
Изглежда чудесно. Коремът ми веднага изчезна. Леле! Вау! Независимо от размера или формата, коремът на всички жени се прибра веднага. Невероятно! Просто прекрасно! А идеята, че отслабвам докато го нося, ме кара да го харесвам още повече. Системата Tummy Tuck ви осигурява не само моментално визуално вталяване, но и постепенно стопяване на мазнините с всяко използване. Дори това да е само два пъти на ден по 10 минути. А резултатите, които виждате днес, са с реални хора. В това предаване не участва нито един платен модел или актьор. Преди да опитам програмата Tummy Tuck, съм родила две деца. Те са на 3 и на 6 години, така че бях с майчинско коремче. Уча редовно и работя. Сега имам нещо уникално, което просто поставям за 10 минути сутрин и след това продължавам с ежедневните си задачи. Постигнах резултати много бързо и лесно. Сега се поглеждам в огледалото и виждам, че наистина съм стопила мазнини. Определено майченото коремче вече го няма. Подейства. Наистина се получи точно това, което казваха. Стопиха се сантиметри от талията ми. Невероятно е. Вълнуващо е да се приготвиш за работа и да се обличаш с по-хубави дрехи, защото знаеш, че изглеждаш добре. Прекрасно е да поглеждаш надолу и да не си виждаш корема. Много се радвам, че се обадих и поръчах, защото тези резултати са реални. Наистина ги няма. Мазнините се стопиха. Завинаги. Вече и вие можете да се здобиете с вашата лична Tummy Tuck система. Нанесете крема за увеличаване на телесната температура, сложете си колана, 2 минути стойте изправени и правете коремни контракции. След това останете с колана още 8 минути, докато правите нещо друго. После може да свалите колана, защото 10-минутният метод стартира верижна реакция за топене на мазнини, което постига ефекта на доминото, сякаш сте штракнали с копче. И мазнините продължават да се топят, дълго след като сте свалили колана. Вижте как термовизуалните снимки улавят ефекта. Правят си измервания преди колана Tummy Tuck. После прилагат 10-минутният метод Tummy Tuck и веднага след свалянето на колана отново измерват температурата. Стойностите са същите, но вижте как във времето температурата започва да се покачва и това продължава повече от 3 часа. Разликата е само няколко градуса, затова е комфортна и незабележима за повечето хора. След като свалите колана, той постепенно топи мазнините, докато вие правите обичайното. Почивате си, четете, работите в офиса или просто гледате телевизия. Системата Tummy Tuck беше тествана независимо от два медицински университета. А най-важното е, че вие решавате как да я използвате. Нямате нужда да променяте начина си на живот или диетата, да спортувате допълнително и все пак ще успеете да намалите обиколката на талията си. Или може да комбинирате Tummy Tuck с тренировъчната си програма и да увеличите резултатите си 4-кратно в сравнение с тези само от тренировки. И понеже Tummy Tuck задейства верижна реакция за горене на мазнини, няма нужда да го носите докато спортувате. Сутринта може да използвате 10-минутният метод Tummy Tuck, както и по всяко време на деня. Когато решите, може да спортувате, а Tummy Tuck ще продължи да ускорява резултатите. Ако искате веднага да изглеждате по-слаби, защо да плащате стотици левове за други продукти, само за да скриете нещо под тях? Вместо това си вземете Tummy Tuck, с който моментално ще изглеждате по-стройни и всеки път, когато го сложите, мазнините ще се топят. А ако избирате лесния начин за вталяване в талията, Tummy Tuck работи дори ако само го носите два пъти на ден по 10 минути. Толкова е лесно! Обадете ни се сега, защото може да получите системата чудо за премахване на коремните мазнини Tummy Tuck. Сега на достъпната цена от 109 лева. Обадете ни се сега на телефон 02-437-2277 или поръчайте онлайн на tvbutik.bg. Вашият помощник в стопяването на коремните мазнини на достъпната цена от 109 лева. Получавате вашият колан Tummy Tuck, предлагащ се в 3 размера, така че да пасне идеално както на малки, така и на големи коремчета. Крема за увеличаване на телесната температура, достатъчен за цели 30 дни. Видео с инструкции, което ви насочва стъпка по стъпка как да използвате Tummy Tuck и бърз наръчник за употреба, според индивидуалния ви начин на живот. Искате най-накрая да се отървете от мазнините в областта на корема. Сега това е напълно възможно по лесен и ефективен начин с иновативната система Tummy Tuck. Коланът Tummy Tuck се предлага в 3 размера за максимално удобство и сигурни резултати. Попитайте нашите оператори за цени при доставка на допълнителен крем, ускорител на телесната температура или още един колан. Ще стопите мазнините и коремът ви ще се свие. Обадете се и поръчайте сега. Посетете и нашите магазини в град София на булевард Левски 67 и на булевард Христо Ботев 21. Очакваме ви!
Още едно изключително предложение от TV Boutique.